Как определям цените си? На първо място да предупредя, че не съм най-добрата в това. Какво обаче винаги взимам в предвид? Цената на хартията и мастилото. Също така в каква опаковка ще бъде дадения продукт. Малка или голяма кутия или куриерски плик. Ще има ли пукащо фолио, картичка, стикер подарък и тишо хартия, които честно казано присъстват почти винаги. Рамката, статива, спиралата или каквото друго съдържа продукта ми. Смятам всичко това и преминавам към самата илюстрация. Дали е с готов дизайн или по идея на клиента. Каква е сложността на фона и разбира се броя на хората или домашните любимци, които ще се рисуват. Ако поръчате илюстрация, която да изпратя по дигитален път, разбира се всичко като хартия и опаковки се премахва от сметката. Преминаваме към оценка на труда и добавяне на сума за печалба, което в повечето случаи аз винаги подценявам. Но все пак опитвам да преценя времето, усилията си и колко искам да спечеля. И не на последно място по важност. Всички сметки на един малък бизнес. Счетоводство, материали, данъци и така нататък. А сега като чух всичко това, на каква цена би оценил моя картина? Например тази. Ще ми е интересно да видя предложенията ви и след това ще напиша истинската й цена. Надявам се да ти беше интересно и благодаря, че гледа до край.